Здравейте, приятели! Аз съм Мони Сандев. Аз съм Дени, аз съм Стела. Да, и госпожата също участва, обаче я срам да се снима. Затова нея се я снимаме само като спи. И това е нейното участие. Само тогава се я снимам, а сега не, само един път и това е. И сега ще прекараме 24 часа в детската градина и ще преспиме тук, както ви казахме, таримата. Така че ще ви показа всичките регла, ще ви показа къде е на госпожата реглото, на Стела къде е, на Дени къде е, моето къде е. Ще ви ги показваме всичките, така че и цялата детска градина ще ви я показа, колко е голема и готина. Така че нека да почваме. Така, сега първо ще ви показваме цялата детска градина. Сега влизаме първо в входа. Вече сме от детската градина. Айде, ето вижте. И първо сме тук. Вижте, първо тук. Това е тук първо входа. Ето, както видяхте, входа. Ето, тук минават някои учителки. Ето, даже и натам. И ето вижте. Да, ето вижте. И това е. Видяхте колко е голема цялата детска градина. Сега ще ви показвам и реглата, където се спиме. Така че сега се видите и нашите регла. Ето го реглото на госпожата. Тя се бъде, ето тук се регне да спи. Ето вижте колко е големо и готино леглото. Да, всичките се спиме по-отделно, защото ни е тесно. Всеки има регло. Ето вижте, това е на госпожата. А сега да ви покажа къде и на Дени леглото. Ето го на Дени реглото. И ще ви покажа, ама не, те са двете заедно. Да, само те са двете заедно, ние с госпожата се сме по-отделно, защото се ни е тесно. Така че ето вижте, ето го общото големо легло на Дени и Стела, на госпожата и ето го и моето. Аз па се бъда... Не, ето го и моето. Ето го, да, се обърках. Ето го, там е моето регло. Ето го па моето. Вижте, и моето е много готино и големо и така нататък. Така че и както видяхте, вече се стъмни. Взехме си само една фибела. Тле си нещо за хапване си купиме, ако гладнеме, ама нищо. То вече се изтъмни. И направо се видиме утре, като ви казваме чао. И това се бъде цялото видео. Така че аре да се приготвиме да спиме, Да спиме. Да викам, ти да регаме, стъмни се. Така че, приятели, аз регам. Айде, регайте си и вие. Така, и тук се спът, тук се спът това. Така че, приятели, вече си регаме. Тле се да им каза нещо, затова за малко спрех на пауза. А сега нека да регаме и до утре сутринта. Както виждате колко е тъмно вече. Така че жените си регнаха и тя си регна. Сега и аз си регам, защото много ни се спи и вече се заспиваме. Ето вижте ги жените. Ето вижте, те спът. Ето. И госпожата също спи вече. И сега и аз регам. Ето я вижте зад мене. Така че регам и аз. Айде, приятели. Чакайте само. Да, може да се си пина малко, ама айде утре на закуска мога да си пина фибелка. А сега регам да спа. И добро утро, приятели! Вече е сутрин, както виждате, и вижте колко е светло и колко е сутрин. Така че... Чакайте се, минават едни. Така че, приятели, се разпахме и вижте колко е светло. И сега, приятели, благодарим поне на госпожата се изобщо се съгласи малко поне да участва в видеото, но малко отсъства. Така че спахме всичките, както видяхте. И сега, да, това е добро утро и чао. Това беше всичко.
И така, да. Ето това на закуска само се ползваме в Ибела, защото ние нищо не сме си взели тук, нито за закуска, нито нищо. Па от детската градина не са ни приготвили ядене, регла са ни подготвили други работи, ама ядене не са. Така че, освен малко в Ибела, ама се видиме, сега още мога да не ми се пие, така че газ.